Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Всеки момент на терена ще се появят и двата отбора за четвъртия матч от държавното първенство Национална лига футзал. Виждам, че Черноморе мания са на линия, но очакваме отбора на Левски, който явно се бави се още с облекалната. Двамата рефери са готови да ги изведат. Това са Траян Енчев и Калоян Кирилов. Делегат на футболния съюз е Ивалин Веселинов. Аз съм Красимир Николов, а мой гост коментатор днес продължава да бъде Благовест Марев. Какво очакваш от следващия двубой между съставите на Черноморе мания и Левски с оглед на представянето им в първите двубои с нощи? Добър ден на зрителите на B1B. Така очаквам, може би един от най-интересните мачове до сега изиграни. Това да бъде така едно дерби, което ще задоволи публиката с доста голове и доста обрати. Си пожелавам да видим. Очакванията се за начало равностоен двубой. Ще изчака двата отбора да се попознаят малко и след това ще видим пак кой ще отбележи гол, за да видим на къде ще тръгне матча. Така, надявам се наистина да се получи отпорвен и интересен зрелищен двубой. Отборът на Черноморе мания в черно и оранжево резервния екип. Левски отново в традиционното синьо. Докато се поздравяват двата отбора, сега ще ви прочета и съставите. Започваме с домакините от Черноморе мания. На вратата с номер 20 е Добромир Господинов. Другия вратар е Станислав Иванов, зависимост кой ще бъде предпочетен. Полеви играчи. 5 Георги Танев, 8 Марко Костич, 9 Станислав Джамбазов, 10 Петър Радев, 11 Драгомир Младенов, 12 Георги Карагеоргиев, 14 Радослав Трончев, 17 Пламен Стойков, 18 Стоил Георгиев и номер 4 новото попълнение Димитрий Жълчук, който не бе във вчерашния списък. Старшият ньюйорк на отбора Милош Тодорович. Отборът на Левски. На вратата с номер 69 Тодор Малинов. Другия страж на сините Милослав Павлов с номер 1. Играещия помощник треньор Дани Нестор в 23-ти, 4-ти Мартин Стойков, 24-ти Светозар Табаков, 21-ти Добрин Михайлов, номер 14 Юли Спасов, номер 6 Мирослав Данаджиев, 13-ти Борислав Борисов, 5-ти Теодор Найденов, 9 Пождар Димитров и 22-ти, който също пропусна вчерашния сблъсък, Владимир Бахаров. Старши треньор на сините Николай Михов. Докато ги изреждах, доста познати имена поне за теб и национали на България в двата състава. Да, така има и шампиони от Варнаците от предната година. Вади Бахаров за Левски и Марко Костич за Мания. Очакваме наистина един интересен сблъсък. Според мен ще бъде доста равностоен. Ще видим дали няма да окаже някакво влияние вчерашния равен, който направи отбора на Левски и гръмката победа на Маня. Така, очакваме вече, всичко е готово за началото на двубой. Надъхване от страна на сините. Видим в какъв стартов състав. Сега ще ги видим и тях. Виждам, че има промени в вратарския пост специално. Няма го. Или са си разменили номерата. Тодор Малинов с номер 12 е днес. Това е с резервния си номер явно. Другия вратар е Милослав Павлов с номер 1. За Левски започват играещия помощник треньор 23-ти Дани Несторов с номер 20-ти първи Добрин Михайлов, 24-ти Табаков и четвъртия, сега ще го уточним, с номер 7, ако не се лъжа. Не. Междувременно първа опасност пред вратата на сините. За домакините от Черноморе мания отново започва Станислав Иванов с номер 21, Марко Костич с номер 8. С номер 12 Георги Карагеоргиев. Възможно сега за първи шут рикошет след удара на Петър Радев, който днес е с номер 10 и с номер
четвърти, поне нямам такъв в стартовия списък, явно доста промени в резервните екипи на двата отбора. Най-вероятно е Георги Танев. Сега опасен удар на Марко Костич, профучава много близко покрай градата. Има ли докосване? Да, има. Силни минути за Мария в началото, така доста естетични положения изпълниха. Сега явно е заучено това положение. Вади Бахаров с голяма амбиция, след като пропусна първия двубой на своя отбор. Пресират здраво сините. Тук може би трябваше да стреля Добри Михайлов, но реши да комбинира и сбърка. Прави впечатление, че е много бърз матч, така доста бързо върви топката. Много високо темпо за разлика. Високо темпо, да. Ще видим докъде ще издържат силите на двата отбора. Така, с номер четвърти уточнявам, че това е попълнението Дмитрий Жълчук, който също пропусна вчерашния двубой. Така че двама играчи, които не сме наблюдавали в първите срещи, Жълчук в момента с топката с номер четвърти и с 22-ри Влади Бахаров. Интересни имена. Надявам се украинеца да е. Той е по принцип един от малкото чуженци в родното първенство, с би трябвало да е с класа над останалите. Да видим сега много добра атака за Левски и тук без малко автогол номер 10-ти Петър Радев в устрема се да изчисти, прати топката в градата. Шанс за Черноморемания. Е, случват се и такива малко така интересни моменти. Да, и в предния матч видяхме така същата ситуация, само че топката влезе в вратата, автогол. Късмета спаси Петю от се отбележи автогол. Отбелязвам, че отборът на Черноморемания е като че ли най-добре комплектован. Ето сега много в далече му стреля на Димитро Жълчук. Единственият отбор с 13, дори казал, че 14 вече пълен състав. Докато видяхме в първата среща днес по 9 играчи от за УНСС и за Варна Сити. Тук по-голяма креативност ще има сръбския специалист Милош Тодорович. Доколкото разбрах от Симеон Христов, един от добрите специалисти в Сърбия. Не съм запознат с тяхния треньор. Ново име. Доколкото знам, има визитка. Те първа предстои да разберем. Така, виждам, че един от най-опитните играчи, Пламен Стойков, е така оставен на резервната скамейка. Предполагам, спрямо съперника се гради тактиката. Наблюдаваха внимателно двубоя на Левски вчера, щаба им. Кара Георгиев пропусна сега добра възможност. Добре излезе и вратаря на Левски Тодор Майлов. Пресират варненци. Да, нормално. Все пак са домакини. И така доста удари отправиха. Доста интересен матч. Да, отново Жълчук. Така опари ръцете на Тодор Малинов. Знаем, че Украина е силна школа. Не знам къде е играл преди това Димитро Жълчук, но... Доколкото знам, е студент в Варна. Няма много чужденци. Това добре ли или така зле за родния футзал? Ами аз мисля, че чужденците биха дигнали нивото на футзал. Стига да са класни, разбира се. Стига са класни, да. На този етап е препоръчително да има чужденци, поради проста причина, че няма българи, които да играят. Така че на този етап трябва да има. Друг е въпросът, че отборите не разполагат с бюджети за такива чужденци и трудно може някой да извика някой чужденец. И има една друга причина, която не позволяват извън европейската общност да играят състезатели, което още повече намалява
шанса за някой, защото чужденците с европейски паспорти, заплатите им ще бъдат непоносими на този етап за. Сега малко странно, поне за мен, още след третата минута поиска тая малко прекъсване наставникът. Това не е странно. Много треньори вземат този тайм-аут, защото ще има заучено положение. Удобна ситуация за това. Ако е видял как се застава другия отбор, да начертае това, което ще изисква от фала. Но пък същевременно виждам, че и колегата му Николай Михов също чертае контра-атакуващ стил, ако мога да се изразя. Да, наистина голямо оръжие в съвременния футзал с статичните положения. Стига да можеш да ги използваш по най-добрия начин. Разбира се, много често едно такова положение решава матч. Възможно ли да има и пряко стрел? Възможно и пряко стрел, но с това, че взимаха тая малът, мисля, че ще няма да е пряко стрела. Ето видяхме. Пряк. И тук късмет. Сега Табаков бе заслянал като защитник и попречи на топката да отново да посети. За втори път шанс за Черноморе мания, трябва да им светне лампичката вече. Два пъти късмет, не знам до кога ще ги покрива. Единият път градата ги спаси, сега Табаков игра като защитник. Промяна, доста голяма виждаме сега в Черноморе мания. Появи се капитана Пламен Стойков с номер 17, с 9-ти номер е Джамбазов, с 11-ти Драго Младенов и с 5 Георги Танев. Да, и тук направиха на смяна на четворка. Аз обаче мисля, че няма през цялото време мания за смената на четворки. Ще видим, това ми е интересно да видя. Доколкото си спомня, това ви е втория съперник в следващия уикенд. Първо играем с Варна. Но ние се познаваме много добре всички отбори. Това, което ти споделих, че няма толкова много хора нови в залата, дори да има тази година доста нови трансфери. То хората са същите, така че трудно ще се изненадаме с някакви тактически. По-скоро с така, новия сръбски наставник може да внесе някакви нови корекции в схемата на игра. Ами. Но те изпълнителите са същите, така че. Да. Трудно, трудно, много трудно някой може да внесе нещо, но. Ще видим. Доста сериозна преса от страна на Черноморе мания тук. Бахаров виждаме да накуцва сега. Мисля, че няма да има проблеми да продължи. Прави впечатление, че и двата отбора имат по един наръстов висок съседател, Пламен Стойков и Табаков. Така, рядко срещано поне с другите отбори. Няма такива високи играчи. Ами, португалските отбори така винаги имат такъв ръстов съседател, който играе пивот или така като централен нападател, да го наречем за хората, които не разбират. Неговата задача е да стои отпред за бит, да запазва топката и да могат да преливат състезателите. Да, доста високо темпо. Сега отлична комбинация. Дани Несторов и Звере буквално на чиста позиция. И отборът на Левски повежда в резултата в тази пета минута. Ако не се лъжи, добри Михайлов бе голмайстора с номер 21. Много интересен матч. Така Левски се защитава доста добре и използва всяка възможност за контратака. Ами бих казал образцова контра, след да, като на два пъти ги спаси късмета Варна Черноморе мания. Сега варненският тим бе наказан от третия опит.
Явно, както казахме, лампичката не светна където трябва. Сега предполагам, че още по-интересно ще стане, тъй като варненският тим веднага ще се опита да върне попадението. Столичани пък със сигурност ще се опита да стигнат до второ. Да, втори гол в матча така доста ще... Отново разтегна се тук Станислав Иванов. В случай няма какво да го виним, нямаше никаква вина, тъй като бе оставен непокрит. Да, нямаше гола, нямаше спасение. Перфектен извеждаш пас на Дани Несторов, мога да кажа, неустаряващия. Да, е много интелигентен играч. Въпреки годините си играе наравно с моите, дори на моменти така и повече като време траене, така че и за Левски той ще е основен състезател. Аз бих го сравнил с Жоро Илиев в съвременния футбол, който тренира като наистина като младите. И... Да, с Мартин Камбаров, Жоро Илиев. Мохиканите, така да. Бих казал. Жоро Илиев вече е рекордьор по мачове. Мартин Камбаров е в топ-5 на голмайсторите. Така като доста сходни неща има, не идва отдолу нещо. Така, макар че има проблясъци в У-17, както каза ти У-19, но... Опитните продължават. То пък и да ти кажа, не е много трудно с оглед на нивото в родното и футболно първенство. За съжаление, това е в момента нивото, но аз мисля, че с много работа и с много любов към спорта ще се постигнат нещата. Черно мреж колата постига успехи също, така че... Сега един много неприятен сблъсък между Джамбазов и Влади Бахаров, ако не се лъжи. Двамата бяха тръгнали от различни посоки, не се видяха и доктор Кьосиев трябва да се намери, виждам, да се намеси. Да се надяваме, че няма нищо сериозно. Да, Влади е на крака и Джамбазов. Да, сега предполагам, ще... Подава му ръка, противникове вратар Тодор Малинов, наистина, фейерплей. Това, което ви казах, ние се познаваме много добре всички и фейерплей в много от ситуациите го има. Сега, знаеш, спорт е в решаващи мачови битки, може някъде нещо да префръкнат искри, но това сега е напълно нормално. Въпросът е след края на двобоя. След края на двобоя, да, всички сме си приятели, обсъждаме си нещата. А сега как с спорна топка ли би трябвало да бъде подновена играта? За мен имаше фаул за Левски, но спорна топка ще бъде. Тук не съм много запознат, трябва да говоря и с съдиите. В големия футбол вече няма спорна топка реално, а се дава на отбора, който е притежава, защото станаха някои... Не много фейерплей изпълнение. Да, изпълнение, да. И затова вече няма спорна топка в големия футбол. Но не знам дали в футзала го... Тук сега високо вдигна крак имаше на Джамбазов. Остава играта да продължи. Това е Дана Джиев с номер 6 и се бори там мъжки. Също така в футзала не можеш да върнеш от центъра назад топката. Така че, щом двамата съди дадаха спорна топка, би трябвало да си още да не са влезли тези правила в футзала. И аз не съм сигурен на 100% за това, но щом съдите... Да, наистина има доста куриози в световен мащаб, специално за нормалния футбол, за спорна топка и оттам развитие на нещата. Да, някои от отборите не връщат жеста. Да, и затова вече няма спорна топка. Топката се дава на отбора, който е притежавал последно. И мисля, че е по-правилно. И аз мисля, че е по-правилно. Ако пък отбора, който, нали, е притежавал последно, реши да я върне, тогава нали ще си има фер. Това е друга. Да, тема, но останаха 2-3 такива голове. И дори в английската висша лига имаше такъв случай. Да, после пуснаха пък да им върнат головите и стана малко смешно и затова го махнаха това правило. На четворки се сменят отбора на Мария. Сега виждам, че Милош Тодорович персонални указания за Джамбазов.
така младо момче, което се изявява и в плажния футбол. Това лято имах възможност да предаваме техни срещи. Аз съм работил с него. Младо момче, има за къде се работи. Физически данни, така здраво. Да, дано го развият. Марко Костич сега, опитните, Карагеоргиев. Отново украинеца Димитрий Желчук с номер 4 за Черноморемания. И в предни позиции Петър Радев. Марко е ценен за всеки отбор. Сега обаче успя да го надхитри Бакаров. Много остър рязък футболист е Влади Бакаров. Също така имаш впечатление от него. Влади е наистина много приятен играч. При него единствено е това, че не тренира. Не може да води нормален тренировачен процес. Да. При него също добре е, че играй с ляв крак. Малко са тези, които Да, малко е. Така много полезен за всеки един отбор. Знаете, че левите крака са така по-търсени. И бързината му така е впечатляваща. Много техничен на място. Също така, че Вали е един от топ играчите. Не знам като години как е, дали от зрела възраст. Под 30 години, аз сега точно не мога да ти кажа, но е под 30 години. Не е... Има още какво има, да. Сега продължава атаката на отборът на Левски. Пас към Табаков в случая, но не успя да се получи това подаване. Вече сме края на 8-та минута от началото на тази четвърта среща от новия шампионат в Националната лига по футзал, която наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Припомням, от първия двубой днес отборът на УНСС след тежката загуба с нощи с 0-7 успя да се реваншири и да спечели с 3-0 срещу защитаващия титлата си, макар и в доста променен състав на Варна Сити. 3-0 за столичния тим. Сега тук отново столичани водят срещу варненци от Черноморемания, така че два сблъсъка вчера между Варна и София завършили с предимство на морската столица. Сега обаче софиянци взимат превес. Успех в първия, водят и във втория. След отново перфектна, бих казал, контратака. Дани Несторов бе човека, който изведе прекрасно своя съотборник и той успя да реализира за сега единственото попадение в този двобой. Сега не точно подаване. Топката напуска очертанията на терена. Отново Дани Несторов е за сините. Доста спокоен виждам, че е наставникът на Левски, Николай Михов. Не е доволен наставника на Черноморемания. Според теб, предполагам, че мисля, че според него има доста резерви още, където могат да... Ами няма какво да е доволен на този етап. Отбора реално конкурент. Това ги натиграва на този етап. По-опасните положения са пред вратата на Мания. Както каза и така, не видим свет на червената лампа и допуснаха един гол и накосна бяха да допуснат втори гол. Започнаха много добре отбора на Мания, така с доста удари. Корнер имаха, но в последствие така позагубиха острота. Играта и не заплашват вратата на Левски, стоят далече от защита на Левски, добре се справя. Стоят ето на този около 30 метър на вратата и не е проблем да това... Добре пресират. И сега какъв шанс рискува тук Станислав Иванов. В кръка на Бахаров се отби топката и в градата за втори път. Вероятен късмет изкараха в тази ситуация. Имат късмет до този етап. Но знаеш, че късмета... Три пъти, да, до време, да. Две гради и един път Талаков игра в ролята на защитник. Сега ще има повишен тон със сигурност. Виждате. Аз съм много приятно изненадан от отбора на Левски. Те са така, доста нови момчета имат. Не са стария отбор като цяло. И така и физически стоят много добре. Така хубаво впечатление ме правят. До този момент се справят с задачата. Реално можеха да си решат матча
Да, ако бяха влезли там... Двете гради фактически е... Ставаше 3 на 0 вече. Ставаше 3 на 0, а при този резултат много трудно може да са... Но както казваме, спорта трябва и късмет. В случая за сега ги покрива Черноморемания, не знам до кога. Може пък и Левски да са им неудобен съперник, така като с играта си. Да, още е много рано да... да се правят някакви изводи. Със сигурност не е доволен Милош Тодорович, то се личи и по езика на тялото, докато много спокойни са в лагера на Левски. Врави им играта. Както Левски казах, са така, въпреки че са нови момчета, са доста опитни. И Табаков е играл, едно момче при тях е играл в футзал. Вари Бахаров е бил прак с тях и той е играл доста в футзал. Дани Нестров е много опитен. Вратаря Тошко също е много опитен. Имат и младо момче, където също така е играл вече 2-3 години, така че много сериозен отбор са Левски. Физически стоят добре. Прекрасно изпълнение сега на Петър Радев. Този път градата спаси Левски. Интересен двубой. Да. Интересен двубой. И добро темпо. Добро темпо, да. Ще видим дали ще издържат. Физически, както ти казах и през първия матч, че това са им вторите матчове на отборите за два дена, плюс пътя, който пътуват. Наистина е трудно, да. Трябва възстановяване, трябва и време, но както разбрахме вече с оглед на спестяването на средства, нормално е да изиграят в рамките на 20-тина часа два матча. Нали, така може да добавим, че нали, двата отбора имат по един, който не е играл в вчерашния... Да, по-свежи са. Бахаров и Жълчук. Сега волейболната топка от съседното игрище. Спря за малко двобоя. Ето, това е Табаков, високия 24 номер. Марко Костич обаче много добре го блокира. Да, и виждам, че наистина тези, които не са играли в първите двобои с нощи, Димитро Жилчук за Черноморемания с номер 4 и Влади Бахаров са почти постоянно на терена. Тези първи вече изминаха 10 минути в началото на двобоя. С свежи сили сега отново затрудни максимално Тодор Малинов. Опасен играч украинец, остър. Да, казаха ми, че са, харесали са го в бизнес лигата, където е играл във Варна, на зелените игрища. Работи във Варна и така от тези игрища е направо впечатление, така се го привлекли. Сега имаше леки спорове там уточнение, но в крайна сметка всичко е на лице. 9 минути до края на това първо полувреме. Черноморемания след убедителния старт с нощи с 7 на 0 срещу УНСС. За сега губи с 0-1 от другия тим от София Левски. Ето е отново смяната. Тайминга като че ли се така промени малко за Варненци, Пламен Стойков, Джамбазов. Георги Танев с номер 5 и с номер 11 е Драгомир Младенов. Аз мисля, че няма да продължи през целия матч тези смени на четворки, но да видим пак. Ти си по-запознат през вчерашния ден, през целия матч ли така се сменяха на четворки? Не, след това промениха тактиката, така че... Мисля, че да, без да съм гледал, така мисля, че през второто време няма да ще останат по-опитните да играят през повечето време, особено ако резултатът е негативен за тях. Серики, ето, как на Левски са тихо и скромно седнали на пеките, докато при Черноморене всички са така прави, нервно крачат около страни, по-изнервени са като че ли. Може би не са очаквал такъв негативен развой в началото, но трябва да си готов за всякакви варианти. Левски са така един от отборите, който прави впечатление, че скамейката им рядко скача, рядко търси така понаучени са на европейско мислене. Това е още с въведено още многото отдавна с
предишният им треньор Иво Николов, така стоят си рядко апострофират. Да, апострофират. Това е европейското поведение, това е правилното поведение. Да, по-балкански манталитет виждаме, да, скамейките на Черно море Мария. Реално по правилник няма право да има станали. Може да има само един станал треньор. Тук, както казват, и може би ролята на третия допълнителен съдия, който се грижи какво става около терена, тъй като другите двама са заети да следят играта, разбира се. Или може би на делегата в случая. Ами не, трябва да има трети съдия реално, нали? Точно той се движи, делегата си гледа за други неща. Но с оглед спестяване на средства. Тук сега е интересно, нямаше право да играе с топката. Нямаше право да играе втори път. И може да стане нещо неприятно. Сега Юрий Спасов не се разбраха тук. А на мен ми стана интересно, спомена за Русия. Единствените, на които им е разрешено да играят по 25 минути, защо е този реверанс? Ами те официално си направиха запитване до УЕФА. Това е с разрешение на УЕФА. Мисля, че там играят събота и неделя, играят два матча. Реално, в много малко други държави, доколкото съм запознат, само ние и руснаците играят по два матча. Мисля, че заради големите пътувания в Русия, нали, играят... Да, големи разстояния. Да, големи разстояния. Официално се пускаха да играят 25 минути и им позволиха, не знам защо... Но размерите са същи. Размерите са същи. Значи, размерите вече са 20-40 и това са официални размери. Преди имаше няколко размера, които бяха разрешени, 19x38, 20x40 и 22x44, но в момента са само един размер, може да е 20x40. В някои държави може вътрешното първенство да е с по-малки размери, ако реално няма зала. Но на европейските турнири? На европейските турнири са 20x40 вече официално. Така, въпреки че съм виждал компромиси и сега реално в малата залата беше 19x38, те са също домакини, не знам с коя зала ще бъдат домакини. Там съм виждал в по-малка зала, имат и по-голяма, нали? Най-вероятно ще е в тази, точно при тези причини, 20x40 официално. Тоест можем да кажем, че ние така взаимстваме от руската формула като начин на провеждане на шампионата, събота и неделя. Не знам дали руснаците играят събота вечерта в неделя по обед или не точно. Не знам как играят руснаците, не вярвам да сме заинствали от тях. Ние го правим с оглед нашата ситуация, точно заради от финансова гледна економия точка. Економия, да, нали, това е нашия... нашето условие, докато руснаците го правят заради големите разстояния. Там бюджетите са доста големи и нямат проблем с това. Може би с оглед, че са много състезатели за това да искат да го направят. Да, имат и дълги скамейки резерви, пък и предполагам висшата им лига, не знам от колко отбора, но едва ли е от 6, сигурно и предполагам, че поне 16. Висшата им лига е доста големи, като да ти кажа, бюджетите им са от порядъка на 10 милиона евро. Така че ти сам можеш да си направиш сметка за какво става дума. Сега Дани Несуров отново, тук обаче успя да го покрия Георги Танев. От Москва ли са там водещи оборите, поне имаш повече поглед? Динамо Москва бяха така шампиони в шампионска лига доста години. Последните години ги няма. Поизостанаха руснаците. Вече по-рядко се появяват в топ 4 в УЕФА. Доста дълго години бяха едни от най-добрите отбори. Имаха голям бум и в плажния футбол. Едновременно и двата спорта да се тръгнаха напред. Ами те всички държави имат развитие и в футзал, и в футбол, в плажен футбол. Тези три направления страшно много се развиват от всички държави. И португалци, и испанци, италианци. Е, докато кажем, Португалия и Испания винаги са били с традиции, докато Русия така малко беше по-на заден план, направи бум и сега, както казваш, ти леко свалят оборотите. Но те и с големия футбол също така изненадващо и за националния отбор така посвалиха малко. Не ги виждаме вече на световно-европейско всеки път задължително. Пропуснаха, мисля, че
едно световно. Ами те са голяма държава, имат достатъчно сега опасен удар и добра намеса на вратаря Тодор Малинов. Тук Черно море мани имаха възможност. Сложи отново Жълчук, Дмитро Жълчук, украинеца. Мисля, че правилно ситуацията беше да подаде на Петю, беше в по-добра малък ситуация. Малък трудно да, можеш. Но отдолу няма време да го видиш това, така че не можем да видим. На секундата трябва да решиш по решение си взел. Според него е било правилното. Мисля, че едва ли трябва да ги мислим руснаците, в които да е положение с тези ресурси. Със сигурност ще се оправят. По-скоро трябва да си гледаме нашата, както казваме, къщичка, тъй като не сме се класирали от 2004 година на голям форум. Говоря за футбола. Пак то май вече и за другите спортове, за да означава, което не е добре. Доста големи станаха разликите, това е по-притеснителното, защото реално ние ако почнем да работим в какъвто да е спорт, ако почнем да работим сега, ние може да чакаме след най-рано след 5 години нещо, някакво израстване, а другите държави също не спът и си работят, което... Те постоянно се работят, а ние сме на някакви така приливи отливи. Да, мисля, че... Самия факт, че се радваме дори на някакъв медал от Олимпиада, от Световно, пък преди печелихме редовно и бяхме все първите, което не говори никак добре. Доста се измениха нещата като цяло в спорта, така навлязаха доста сериозно в големи финансови средства. И ние сме талантлива държава, но сега обаче да видим тук една грешка отново Петър Радев. Но бърз, много бърз и следи играта Тодор Малинов. Не можаха да се възползват от тази грешка, беше удобна ситуация за заравняване на резултата. Да, 5 минути до края на това първо полувреме продължава Черноморе мания, въпреки че се активизира след двата таймаута. Отборът на Левски не че се е върнал, но прие малко играта в своята половина. Аз мисля, че отбора на мания ги вкараха така... Понатиснаха ги и те така по-рядко излизат. До таймаута така бяха в подем. И ако можем да кажем, че бяха по-добри отбор, сега вече в последните минути мания владеят инициативата и... Едно изравнително попадение. Ето сега отново много добра реакция на Малинов след удара на Кара Георгиев. За Тошко е хубаво да се знае, че той, освен че под рамката, много често влиза като пети човек по време. Вчера на няколко пъти много добра техника показа, да. Да, така не се притеснява да влезе. Често го, това го прави много често, така че не се изненадвайте от него. Ето сега за първи път в тази 16-та минута видях треньора на Левски Николай Миков да стане от пейката. Всички много спокойно и тихо наблюдават, докато така, поглеждайки към скамейките на Черно море мания, отново половината играчи са прави. Успя да върне от много трудна позиция украинеца. Покриги късмета тук отбора на Левски. Това беше чиста ситуация. Но мисля, че последните минути така... Може би се поизмориха малко отбора на Левски и не е така взима превест. А пак, както виждаш, на много коректно поведение да, от двата отбора. Да, признаха се, да. Когато излезе топката и сега е взимал грешно решение. Но в много малко спортове го има това нещо. Ами аз мисля, че го има само в футбол, реално... А за другия футбол не говорим, да. Не знам дали влизането на ВАР може да помогне за спорните ситуации. Той отново опасен удар на Кара Георгиев и отново внимаваше. Надъхва сега своите съотборници Тодор Малинов. Малко повече от 3 минути и половина до края на това първо по време. Наистина натиск на Черноморе мания в последната минута 2. И така пропуснаха две положения. Може и да съжаляват играчите на Левски, че се прибраха, би казал. Още един шанс и отново Петър Радев бе този, който от много удобна позиция стреля, не може да... Силни минути на мания.
Сега ще бъде оказана медицинска помощ на вратаря Тодор Малинов на сините. Виждам, че доктор Кьосев е спокоен, но е преценил, че не е сериозна травмата. Тук е хубаво да споменем, че отбора на Левски си имат като доктор и масажист. Аз друг отбор не знам. Да, че... той е много дълго години с тях. Националният отбор също е помагал. Явно опитен. Ами хубаво е всеки отбор да има така. Сега Влади Бахор успя да отнеме към своя съотборник. Според мен не е хубаво, бе задължително от доктора, е голяма... Не дай си Боже, всичко може да се случи. Въпреки че има служебен, хубаво е всеки отбор да си има и тренировъчен процес, който да се стои, но на този етап, както казах, в аматьорски отбор много трудно може да се постигне. Безкомпромисна намеса сега на Марко Костич. Спаси много опасна контра на Левски. Все какво ще измислят Дани Несторов. Напуснал очертанията и... И да, почти през цялото време на терена е Влади Бахаров. И че... Има сила. Също и... Украинеца Димитро Желчук. 3 минути до края. Предполагам, че и тук второто по време ще видим повече попадения, надявам се. Много рикошет. Сега явно се подготвя за смяна, тъй като почти всички са прави на скамейката на Черно Варемания. Както се казва, пече се гол пред вратата на Левски, но до момента сините за сега се измъкнаха след една града. Безспорно повече шанс през тази първа част имаха домакините от Черно Варемания. Марко Костич сега, трима обаче, много добре е подсигурен вратаря тук. Тодор Малинов се хвърлиха в краката му. Глътка въздух, правим впечатление, че когато тези топки напуснат терена, нито един от двата отбора не бърза, така да... Да, времето е спряно, няма за къде да бърза, да спести някой... Още една града, бих казал двойна тук след волето на Карагеоргиев. Много красив момент. Много хубаво изпълнение на Карагеоргиев. За съжаление градата отново... Ами поизравниха се вече шансовете и късметите. Две гради за Маня и две гради за Левски. При градите сме равни. Резултата, за съжаление, на Маня е... Все още 0 на 1. Дани Несторов, винаги когато е на терена, така... Става опасно, сега обаче успяха да му отнема топката Пламен Стойков. Преимущество, ще успее ли Джамбазов да стреля? Много слабо, без проблеми. Да, правим впечатление, Тодор Малинов, като хокейните вратари, доста е добър по ниските топки, с шпагати, приплъзване и припълзявания. Успява да застане много добре, да блокира. Това е, може би, явно задължително условие за вратарите в футзала. При вратарите е малко по-различно в футзала. Има две школи. Бразилска школа, която наблягат повече на играта с крака, и на европейска школа, която затварят по малко по-различен топката, която са в рамката. Как го характеризираш като Малинов? Малинов е по средата между двете, да. Добър вратар, вече доби така доста опит. Аз пак ти казвам, че нали, това е проблем за България, защото освен тези вратари, които имаме... Които са наистина добри, да, но няма... Добри, няма нищо друго и там е малко по-специфично... Значи след време може да се изпита глад за вратари в футзала. Със сигурност ще има...
Голяма битка тук за всяка педя от терена. Да, реално. Един гол ще наклони много везните, за който е от двата отбора. Ако Мания успее да изравни, така ще бъдат в подем и ще търсят втори гол да спечелят матча. Ако Левски влезе втори гол, пък още повече ще се върне отзад и ще има шансове за победата, така че... Сега обаче определено напрежението е в Черноморе Мания. Със сигурност тези остават с един гол, домакини са. Имат на разположение още минута и половина. Ще видим вече и физически. Да, физическият фактор второто по време ще бъде основен. Кой ще е по-свежия? Сега възможност. Табаков сам срещу Станислав Иванов и добро заставане по европейската школа, бих казал, че застана. Да, това е по европейската школа. Както и казах, когато нападател излезе срещу вратаря, сам срещу вратаря, не винаги е гол. Днеска даже виждаме трето излизане сам срещу вратаря и третия бях... Даже по-скоро не е гол, да. Сега много опасно отскочи. Така... Опасно, да. След удара на Дани Несторов и... Ами не може да се оплачем. Има интересни моменти, както казахме, по две гради и по още няколко положения. Мача е много интересен. Но само един гол. Аз мисля, че ще паднат още голове през второто по време. Защото един матч много рядко се решава на по времето. Ако не водиш 3-4 гола, да си много по-добър от другия отбор, нищо не се знае, дори 3 гола да губиш. Един гол към края на матча, пускаш 5 човек и е възможно да се стигне и до раен. И допълен обрат. Но и допълен обрат. Да, в първия добой вчера поведаха с 2 на 0 срещу Варна Сити, но допуснаха обрат до 2 на 3. Днес бих казал не точно същата ситуация, но отново са напред в резултата. Дали ще удържат предината си сега обаче. Сега, мисля, че тяло в тяло бе тук битката, да, но според мен нямаше фаул, но... по-здрав физически е доста, да. Пламен Стойков. Чанбазов пробват и удари от така, средна и далечна дистанция, не се притесняват. Да, Станислав има хубав удар, често вкарва и голове отдалече, така че може да се позволи. Последни секунди на това първо полувреме. Добра игра с тяло там сега на Георги Танев. Блокира върхлитащия Бахаров. Дали ще имат възможност за още една последна атака през това първо по време домакините от Черноморе Мания. Тук трябва да кажем, че Танев се появи в тази четворка. Който в първите влизаше, мисля, че първото разиграване не влезе. Не бе отвън. И сега прекрасна възможност и какъв пропуск именно на Георги Танев. Не очакваше, че стигне топката до него или... Ами... Отлична възможност, сега удар пък веднага. Ето две много интересни ситуации в края на това първо полувреме, което завърши при резултат 1 на 0 за Левски срещу Черноморе Мания. Така че кратка пауза, след което отново се връщаме в зала Владислав, за да проследим и втората част на срещата между двата отбора.